Виж на темата ќе фанеш и ти си. Добре. Ходи. Дека бегата. Дали беше? А що се чуеш да бъде? Taj treba da go prestane dolje u Pametno. Работи да. Првата серија. Ајде да ти бај. Ja ti ga šufam. Аз ке си пушим после. Това си мое. Първо, не трябва. Снимаш ли ме? Не сакаш ти? Ще ме го на. Знам. Чекай. Снимаш ли мене? Ja. Право. Ајде да те го Добре, дојсти да ти кажем на име. Дека пути. Воле да затвори. Да пуштиме ли сега? Ей. Саричка. Не, тебе не те. Знаете що? Сигурно, Саре. Знаете. Она га отпомена. Я ви, сакате. Тебе знаеш. Дека си. Саричка. Сарче, мирише ми кондурките. Не, не си. Evo. Aj sedi. Sedi. Bravo, Sara. Дека си. Я твојата. Jaja. Свиреле. Svira. Свиреле малки да. Ако не, ама треба некој да го вади, ти ќе го вадиш. Da ti? Ko bi? A prate me šo? Коси малку пресказа, коси треба и кај тебе да косиме и кај крумен треба да копаме. Ja ne su je vodjela mokro, gleda. Ја чера доаѓа. Кажа ми какво ти квадрајца, биде. Она па треба да го прсне ти, кажи. Абе, јас съм тук, јас съм тук. Няма шутре, може и појдови тоа да Србија. Кој е два овде? Да те води, не, ти си не. Aj, ja da. Дека попробаме. Aj, treba mi šo? Jesam da. Ти си уште мала, не смеа да те води само ако тоа, ако сакам да Драгица. Aj, šo ne? Ама не верувам дека ми пома Драгица, Драгица. Sako on ajde. Не ќе. Jes. Јас сакам да те водам. Опа, сопра. Снимај сопрата. Петре, ово знаеш шо? Ова ти е добар, ама ја го скинав на тенто по плато. Nada, neli za mačka. Само ти. A, da. Mačkata. Ама тај за него. Варанец, ама ти се врши од тука ти е скинато вода и сега по плато. Ти ти кажам за што ќе да прави. Gledaj, za mačinjata mali, ti ga nisi. Абе, ти да не си. Ти ми ставите носом ти да ти би те развие, ја пиво вино. Тоа преводарно. Фала. A тук да stane, nema da Ти vidim. сега може. Ema, aj stani malko da vidiš nešto stane. I ovi si stani. Stani ti. Снимај тоа. Сликај. Не, da vidim pravim, čekaj da vidim. Čekaj da vidim on. Раванија. Леле, право. Čekaj da Не vidim. треба клава. Те го поклада, тоа знаеш. Чоколадна. Čekaj. Čekaj, ne znam što je. Čekaj, otvoram, ja pravim da... Чекай. Ajde. Slikaj. Čekaj, Čekaj. Чекај, čekaj. снимај. A i oko nešto sportski jedno vreme беше много брzo, što ti vidim? Не може да го копира новия телефон. Еве стоп. Не ли онай го му Чекай, го краде? вака. Lijepo. Чекај видео. Ajde, video počni. Не, чашки не. Има се, стоп. Бате, он може пет си ги пие. Да, не пиво. Pije on. Pije. Го знаеш. Враке назад да видиме снимка да се... О! Наде за Ема и Ове. Кој го правеше ова? Надето. Thank you, Наде. I šta? Сумка. Браво, фала многу Надица за I što što? баклавата. Ама, мајсторово, Majstoro. така. Инструкторо е Надето, а Da. мајсторо е тамо, а директорката нека да дојде со Petra. нас. Što? A što? Не можела и мала работа. Da. А Петра е газата. Lijepa. Petre. Петра поеде. Добре, Петси, газира, не газира. Не види да Амерички се убија. To ko se jade? To ko se jade? Не, ово се съкъзи. Arko. Ово е обично кафе. Кажа ли ти син Ама бака е вакуумирано. Кажа ли син Они го правят на еспресо, ама ние си го правим по на драчето, кod зурели? И най-популарно. Ne znam. Кажа ли? Знаеш. Нещо. Не с кафе. Няма да I стане. oče slata. Салата правиме, чекай да ставим ученията сега, да найдем учения. Ма те после ќе се топи, тоа е пуба. Ајде, написи сок чушо.
ще кеф. Чупаш ти, добре. Па добро е, бато. Майка чера чеката, леле одека, бато, раба че да пишеш. Нема го, бе. Другото се запанали, он си има Не, сега ги казвам. Май дойдя тия мача, тия тайни. Сега ще даде телефона от там малинка ще беше. Знам. Тай лагня. И че се оде днеска. Кой ден си? Да, но тия са баби 40. И да се видим. И аз с него се беме договорили до тебе и си... Опа. Значи. Сега не морам да отговорам. Що ме по-мучи? Ало. Кой ви трябва? Я. А ти у камиона ли спиеш, бе? Ако си тука, долъг е тука, имаме такова. Добре, ще тук ще е на природа. Не. Йово? А? Йово? Я. Абе, къде сминка на рога не сме, бе, ти? Ти захванат, не? А? Да, ми Никица носи такви на жена. Дай ми тури тази левата да видам. Чек, абе, на роги не бе на братчетката и ще ти даде рогите. Я ти какво тук, госпожата? Абе, рогите не днеска, празник, софра, воно, я гледай. На два пудера ти изпълни се. Ечето пияна, Не, голем. ракия, купили и водка, абе, те ще значи да биш в Америка. И има голема пръстена. Ама голема ли е? Не, тъмън ми. Я викаме, ако не. Точно сте тебе. Ама много се Ече, кажи му да томони или некеш? Не И си он. обира се такви слип-он се викат. Одма го мушнеш. Я такви носим сега. За да не се наведнуваш да подигаш. И това е техника. Абе, И Емче, кажи му на колудия. батко ти. Абе, Емче, бе. Емче. Абе, батко Абе, ти. Моне, дека си ти? Кой добро? Не. И Питер, да ти ритнем една. Ай, Сача. Що е добро? Види. Трътни. Трътни, Абе, бе. се правиш. Гледаме се, баби. Глямия и Никица такви носа нещо само по-високо. Тия са за чемълък. За работа, да. Работа. Сача. Купи се скетчерс. Закопани бача. Да. Ау, скетчерс се. Честното? А да, не скетчерс се. Оригинал. Това е голема работа. Пума. Абе, гледай ги, бе! Скетчерс си се и Фанарите си, не. Афната. Супер. Тия трябваше някой И няма да те убиват. И то е за... Мисля... Ами да ставим за на мен ладно е и за виж, тези ставим жени. на свадебо. Нели? За да можем да влезем. Да не се наведувам. Колко държа снагата изстрадена. Той е това. Какво много е сега. А за мама и за мама. Да, бе, да. Малко Светът до сега пищери. нова. Сено. А за дето? Абе, не снимай во. А тебе. Изволте. А во за найца. Фава. Да, не. Ще видим сега. Това е за мама. Азура. И за мама и за надето. Фава. Ама първо мама ќе каже, що е за тебе, що е за нея. Знаеш. Йоко, ти ти пуниш една. Видиме. Не, че не са. Сок си пия. Паво ли? Изволте, много баво. А во е по-баво. Мачката. Три мъченца са балечки. Да, 3. Видете ли вие? Не гледат уште са мали. А 3 ме? Йоко, ти е една пива да ти отворя. 3 ме? Нормална кожа. Тубър. А 3 ме? Однесе му сине, че да мите тубър за мачката, ама ти видите А, тръбе? после ги да се мите граница. Еки да ми шуя, майко не си. За мачката. Не си не ни шуя. Тръбе, а по кой 3? А 3 ме? Кърста ме? Не знам и дали са мачки и женски, кой ќе подпораса, това ги ки кръсте. По кой? Ти ки беш кумата. Я питам те. Не, ти ки беш кумата, че вие мен. А друга? Една по тоба за коя? женските кръсте мемче. Како дали вори? А по коя другата? Арни се. Стай си тебе страна. Види. Кайни фисто пачна жешкото. Вземи си, че ние няма да излезеш. Там. И та браво, значи. Чекай, една да не е нещо да забързаме малко. А защо ето дека касеш, ти... Във време, айде. До сега. И чекат, не, заебанци. Нина Караходжа.
Jaz ste vi ta vod, če kaj izvedemo vanek sada, da čekam. Ovo na grand. Grante. Kitanek sada. Čekaj, nade. Ovo basanci? To je Srbija to. Ама та имаше Да, бе. от Зеница, ова е босанка. Сигурно. Да, па пишува от Зеница. Пише още. Муслиманка. Шу. Какво дошло там? О, ле. Браво. Бабаво ли? Епа, Да, има ли вече? епа. Всяки да. Ако доста е толкова. Еме, сакше да печеме доле да си пасе тоа грячо на школа. Оди пере до градо, А що да га вече? оди пере до градо, тај го убедил со 1 сантим по-големо да дал, колко ќе биде, не може да го направи ништо. А защо да шо шпорен? Защо... Мини шпорен. Минито. И? И па нервира се пере. Не може да се... Не, има работа, него грячо само. Не, длъка не бил, него собира. Чекай ме, ти ставам пинджор до маши. Пере от големата да има, е така. Да, ти трябва. Така ли? А? И що има ново ке тебе? Вижте ти. Я прва лига. А, према трябва легенда. Ай, трове. Чекай, нади во сега, нади во. А месото? Ай, ставай. Аба, чекай. Важно за мъченцата имате ганички. Знам аз я. Има. Я треме по коя? Тъче. Не, ки Матео, видиме. чекай за тебе. Чиничка. А? Не, ки видиме. Еме, що си пази мала, бе? Не. А що си взима, няма си да ти звонам да не унудуваш, да не взимаш, шо? Кой? Бабаво е. Що да вземеш? А вие какво се Шейкови пиете? да си ги правиш. Какво си пиете вие? Било шо сакаш. Кой на ставаш лъжичка? си. Кой на лъжичка си ставаш, но... Ovo je za koske. Не се. Ако И не за пиеш, кожа, за Чекай. коски, за картилеж, какво се вика? разкавица. Разкавица. приятели. Това чекай, вай го пиеме. То. Яко да исти